че един такъв на пръв поглед не толкова ярък политико-обществен факт, че излязло с писание план, посветено на театралния живот на Сливен, на културния живот на Сливен, а вие сте тук. Освен това, малко по така обикновено да го кажа, днес има много други събития, има дори футболен матч, а вие сте тук, за да слушате тези думи за списание Планък. Ето, списание Планък отново е на Сливенска вълна. И това не е случайно. След броя ми посветен на Чинтово преди година и половина и на сливенските автори на поезия, проза, литературна критика, ние сега издаваме един брой, който е мисля неповторим в нашия литературен печат. Няма издание, което да е обърнало внимание къде е започнал театралният живот в България. А пък имаме достатъчно аргументи да насочим едно такова списание на тази посока. 150 години от представлението многострадална Геновева в Сливен и 100 години професионален театър в Сливен. Това е нещо изключително. Както във всеки голям възрожденски център на България, театърът не е само театър. Той е духът на града. Той, бих казал, по някакъв начин влияе върху литературните изяви, върху художническите изяви. И така, че ние се постарахме в този брой да покажем как върват музите ръка за ръка в този град, в този възрожденски град с такава висока духовност. Но нека да ви прочета това, което съм написал като представяне на брой трети. Излезе от печат брой трети на литературното списание Планък, посветен на културния живот в Сливен. Той е подкрепен от Общински фонд култура Сливен. Център на поместените публикации са 150 годишната от първото театрално представление в Сливен и 100 годишното съществуване на професионален сливенски театър. С статиите на Надежда Нешева, сливенската сцена цяла епоха и на Щилиана Василева и особено на тая статия на Щилиана Василева, професионалния театър, хроника на едно столетие, читателят може да получи обилна информация за тези две важни събития в културния живот на този български град, известен с възрожденския си дух. На тази тема са изподелените спомени и авторски творби на театралните дейци Любен Гройс, Павел Веснаков, Иван Раев, Иван Радоев, Иван Налбантов, Михаил Илийков, Соня Кевенеджиева, която чухте преди малко, Демио Денев, който скромно стои тук в страни от голямата зала. В специалния брой са намерили място и други културни изяви в града. Второто издание на художническата изложба Фрагменти, която обхваща творби на 40 художника от Сливен и Ямбол. Вдъхновители на проекта са Благовеста Желязкова, Елеонора Терзиева, Стефко Кънев, Велин Минев и Веселин Дамонов Вес. Поместени са репродукции от Александър Дойчинов, Тони Кондев, Мартин Маринов, Иван Монев и други. Може да се види и общия извид на изложбата с творбите на десетки художници от Сливен и Ямбол. Не са забравени и хората на перото от Сливенския край. Поместени са стихови разкази от Йордан Калайков, Кети Бузукова, Петър Сяров, Стела Карина, което знам, че е псевдоним, но това ще бъде разкрито по-нататък, Виолета Калайджиева, Валерия Андреева, Маргарита Василева, Валентина Димитрова, Цвета Тодорова, Георги Петров. Публикувани са и текстове на пиеси от сливенските драматурзи
Соня Келевиджиева и Дени Денев. В броя могат да се прочитат и авторски текстове под традиционните наши рубрики на списание Пламък, например под рубрика Бъдеща книга и разказ за апартамента от Анита Тарасевич, Сентенции от Деница Гаджева за първи път Пламък, имаме такава постоянна рубрика, постоянно се появяват нови творци, млади, които ние публикуваме по тази рубрика. Базовото творчество и духовното ни приобщаване към европейската цивилизация от Петър Тодоров, В света на Димчо Дебелянов от Костадин Пампов, Есе за хуманизма от професор Николай Петров, който е също от Костадинския край, и критичната статия Стъга за българския театър от Огнян Станолиев, където споделя някои свои горчини разсъждения за съдбата на българския театър днес. Публикувани са и отзиви на читатели за прочетенето в юбилейния брой на Пламък. Неотдавна, както чухте, ние навършихме 95 години от съставането на това списание от Гео Милев и цялата тази група именити писатели, които чухте техните имена. Ще кажа и това, че бяха поздравени много обществени организации. Имаше специално поздравление от президента на Република България, където се посочва тази високо художествена дейност на списание Пламък през времената. Имаме отзиви на читатели, където казват добри думи за юбилейния брой. Има отзиви и за други броеве, включително и броевете, които са посветени на сливенската култура, като Чинковия брой и този. Сега подготвяме в следващия брой отзиви за този брой в нашето ново издание. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че подпомагате Пламък със своето духовно, пък и не само духовно присъствие. И нека тази среща не е последна. Да сте живи и здрави!